мога да кажа, че беше много тежка година за нас. За никого не е било тайна през какво преминахме през последните месеци преди Олимпиадата, но наистина един щастлив край за целият отбор, за мене, за целия екип, изобщо за цялата художествена гимнастика. Края на речта си споменахте, че сте преминали през сада. Сега, вече в края на 2016, след медала, треньор номер едно, отбор на годината. Фрая ли сте? Фрая. Трудно ще стигна, но си заслужаваше всяко едно изпитание, през което преминахме. Какво коства на един треньор медала от Олимпийските игри, тъй като често светлината на прожекторите пада върху състезателите? Много стрес. Много така и отрицателни емоции, не са само положителните емоции през цялата година. Много странични фактори влияеха върху подготовката, но предимно смятам, че е стрес и напрежението. Кои са повечето, добрите или отрицателните емоции все пак? Отрицателните емоции много бързо се забравят. След такъв успех да вземеш медал от Олимпийски игри, наистина отрицателните емоции се забравят и остава само хубавото чувство. По-силен емоционален момент в кариерата си на треньор от момента, в който разбрахте, че печелите медала в Рио? Имах през 2014 и смятам, че това ми беше по-сладката година. Много така лека година, много с лекота печелихме всичките медали. Знаете, завоювахме абсолютно световна титла, която не се беше случвала от 19 години в българската художествена гимнастика. Така че това е най-сладкият ми момент. След тази награда и проблемите, които имате здравословно, дойде ли време вече да си починете и да обърнете внимание на себе си? Да, разбира се. Аз обявих това мое решение. Наистина много трудно решение, което взех. Няма да се откъсна изцяло от спорта и от това да бъда треньор, но ще се откъсна от, наистина от този стрес, от това ежедневие, което ни съпътства непрекъснато. Няма как да продължавам да работя на тези обороти. Много ли е висока цената на успеха, който ние виждаме тук и зрителите и медии отстрани, но всъщност? Висока е, но аз смятам, че всеки един треньор, всеки един състезател на такова ниво е наясно с какво може да се сблъска. За абсолютно нищо не съжалявам и ако трябва да се върна не последните 4, последните 7 години бих го извървяла по същия начин този път. Пожелахте си децата от вашия клуб, който сега ще ръководите, да минат след 8 години в ансамбъла. А можем ли след 8 години да ви видим с тези деца? Ами нищо не се знае, честно да ви кажа. Така, на тази церемония, когато благодарих, си казах, нали, че на повечето хора благодаря за последно. Наистина не се знае какво може да ми предостави живота, как може да се завърти колелото. Не знам, не мога да обещая категорично. Поставихте летото много високо с този ансамбъл. Ще може ли следващия, който сега започва, да я прескочи? Надявам се, наистина им го пожелавам от сърце, но трябва да бъдете и малко по-търпеливи към тях, защото им предстои един дълъг път. Това са едни млади момичета, които пожелавам им да изкарат минимум два олимпийски цикъла.